И какво става, хора? Аз съм Лазар и вие сте с поредното видео в моя канал. Днешното видео съм подготвил един пак опенинг на FC Mobile. И имаме 20 билета, ще отваряме от летния евент. И тук имаме 1000 FC Points, който ще отворим. Да, точно този пакет. Ето този. Така, време да преминаваме към пак опенинга. Накрая ще е този пакет, за да видим какво ще ни се падне. Аре, 10 драфта. Дано да има златно от 20 драфта. Аре, хора. Ай. Няма златно. Да, насилие. Абумеянг и Савиньо, Бакайоко. Доста картички. И сега тук трябва да има златно. Дано, хора. Аре, дано едно златно. Моля ви се. Няма нищо. Това ми ще 115. Да, точно така, Бакайоко. И преминаваме последния пакет. Нека да им какво ще ни даде за 1000 FC Points. Аре да наде нещо това. Отваряме. Норвегия. ЦД. Ами ще окей, дава ни 118. Добре, това е добре. И нека да видим колко шарда всъщност събрахме. $8300, без него 4800. Защото искам да се здобия с тази изключителна карта на Minimal, която иска 417 и 3000 шарда след това. Ако екschенджи на Дембеле кой още? И къде е Бъркола? Не, явно няма да ни стигне чардовете. Ще има 8500. И чакайте да проверим за всеки случай. Значи тук ако ги екschенджам всичките, получаваме 4800, аз имам 1540. И ако екschенджам другите двама, това прави горе-долу около 5000 нещо. Другите двама са по 8500. Това прави 10 000, около 15 шарда. Ще мога да си вземем 317, но след това не иска още 3000 шарда, за което нямаме възможност. Евентуално по-нататък мога да го вземем. Сега нека да ранкъпнем Мбапе още един път. 125. Ще му сложим дриблинг. И нека да го видим. Брутални статове, хора. Просто брутални. Колко време ще направите? 129 кг. Реално още един ранкъпнат път и ще е готов. Явно вече ще ползвам тази схема, ако вземем тази карта на Minimal. Ще ползвам така Дембеле, Мбапе централен нападател и Minimal си остава дясно крило.
И кои ще може да ексченджам за пазили? Да, цяло Баркула и... Ако ексченджам и Педри, сложим Боена още от сега като халф, защото той става ето CM. Ще има още 5000, ще стана 20 000. Добре, просто нека да сметнем. Така. Така. 1500 плюс 3500, 5000. Плюс Баркула още 5. Плюс тези шардове, които имаме, 4800, 15 000. Ако ексченджем и Педри, още 5000, 20. И ако си вземем няколко пъти Мадисън, който прави точно 20 080 шарда, 20k 80, ще ни стигнат. Така, нека ги ексченжам тези. Сега. Тук ще ми трябва калкулатор, за да видя за колко няма да ми стигне, защото усещам, че някакви минимални шардове ще ме разделят с алуминия мало. Значи нека да пуснем един head to head. Един матч. Да видим горе-долу как ще се поставим. И така, хора, много ще е добре, ако взема и просто един алуминия мало. 121. И ще ми трябва само рамката. Нищо друго. Така, пада ни се не е чак толкова добър опонент, но аз не ги подценявам. Така че, нека видим как ще се справим в този матч. С изключителната карта на Килиан Мбапе. Трябва да го дигнем още два пъти, за да стане с тази бързина, която трябва да е. Направо му я подавам малко да подцъкаме с него. Има защо клак, не знам защо. Буквално не иска да направи финтовете. Не съжалявам, хора, но ще е така тъп матч, защото има страхотен лак. И буквално печалата не вкарва гол. Не мога да повярвам. Какви глупости правя. Не, с този лак не мога да мина никой. Трябва поне да се оправи за някаква моя една атака. Дере Пикфорд, какво спасяване. Витиния, запава Недвед, Бриндиас. Перфектно се справя Килиан Мбапе с цялата защита на нашия опонент. Разминава ги като много добре и засада заради Бриндиас. Трябва да го бием, но с този лак няма как да стане просто. Гледайте, той
Не иска да направи да бури. Не ми трябва някаква жестока обръщалка да се прави нета и Рис Джеймс просто всра. Павел Недвед със страхотна тривея изравняваме резултата. Обаче той има някаква картичка на Мбапе, която също е доста силна. А Мбапето просто картимивки. Просто трябва да се... Не, така не да стане. Трябва да му вкара един гол. Усещам, че Мбапето трябва да ме спаси. Не мога да мина никой така, той забива много. Едва ли повече ще пускам мача на Добре 2. На хед, докато снимам видео. Какво да се прави? Килиан Мбапе, не. Няма да стане. Нуно Мендеш, много силен левбек, но не успява да се справи. Витина, не. Явно няма да видим попадението. Сега трябва да вкара Баркола. Не, мисля, че е специално на Грегор Кобел. И ще ми даде още един корнер, който го центрира перфектно за главата на Рафаел Маркес. Той просто изпуска. Чагата не е зле, но ако имахме интернет, просто щяхме да го побъркаме. Вижте Мбапе каква скорост набра, почти стигна първи до Грегор. Ето просто почти го оставихме да ни вкара този гол и го прави с Мбапе от този евента. Просто ви казвам, хора, препоръчвам всяка карта на Килиан Мбапе, защото наистина са уникално добри. Измори се на макс, но вижте какво прави с неговият рапид. И тук отново интернета не ни дава шанс да направим финт, за да минем, мисля, че пак Ибрахим Конате. Тук си пускам вратаря да го заложа и не, нищо не направихме. Не може с този лак да спечелим, иначе нищо. Нищо не значи това. Нямаше значение просто този матч. И окей. Тъпа загуба. Вижте колко забива. И така, хората, това беше днешното видео в моят канал. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и до скоро виждане.